Какво е доброто мислене? Сякаш последните години отговорът на този въпрос е горе-долу недвусмислено повече критическо мислене. Искаме го в училище, искаме го в избирателите, уж го развиваме в себе си. Ама всъщност какво е то? Играе ли си критическото мислене добре с етиката? Можем ли да дефинираме някакви граници съответно на този тип мислене? Ако да, има ли и валидна критика на критическото мислене? Това са част от темите, които днес обсъждаме заедно с Стоян Ставро и Росен Люсканов. Приятно гледане! Стояне, мисля, че ни отне около 6 години да запишем епизод за рационалното мислене, за критичното мислене. Наистина, мисля, че сме го засягали в някакви епизоди с тебе, но по-скоро в движение, не толкова като отделен епизод. И според мен няма по-добър момент да го направим това нещо в деня, в който получаваме изборите от резултатите нали, от изборите за парламентарен вод и за Европейския парламент. Според мен е просто великолепно. Да. И много го мислихме. Да. Това да стигнахме до тук. Пократително е. Наистина, искаш ли да подхванем от въпроса, имаме ли нужда от критично мислене? Нали? И за какво всъщност крайна сметка върши работа критичното мислене? Дай да тръгнем от там, дали е критично или критическо първо. Ага. Защото... За мен е критично вече. Да, именно, според мен има малка някаква разлика. Макар че в български език те е прилагателни от този тип, както етично и етическо, да речем, да. Има големи спорове и все пак има разлика. Твърди се, мисля, че е обосновано. Мизари, това има специалистото, бе, Стояния. Да. Добре, нека Росен... него да върнем. Дали има разлика? Според мен има, между айде, критично айде. И критическо мислене. Ами, според мен има. Всъщност, критично на мен лично ми звучи като свързано с критика. Тоест, според мен е добре да избягам от идеята, че това е чисто негативно упражнение, което се свежда до изкореняване на някакви заблуждения или предубедености. Критическо мислене, както се обяснява обикновено всеки учебник по темата и в това, което аз съм написал, идва от кринейн. Тоест, това е всъщност най-доброто название би било критериално мислене. Мислене, което стъпва на осъзнати, ясно формулирани и експлицитно следвани критерии за правилност, които ти позволяват да разграничиш доброто от мислене от лошото мислене. Поне такава е претенцията, разбира се, такъв набор от универсално приложими критерии невъзможно съществува. Всички сме наясно с това. Но ако забравим за това за момент и помислим, че може да има такива критерии, ето това е, което критическото мислене трябва да ни осигури. Критериално мислене. Критериалното мислене. Това е... Критериално е доста... Звучи териториално мислене, но това нека да не влизаме в това. Разваляй сега хубавото определение, т.е. прилагателно, да. Така и така сме в този домейн, ами да сложим и дефинициите на масата. Нали, имаме ли през нещо, през което нали, да се съгласиме тук на тая маса, какво е всъщност критическото мислене? И какъв е набора от неща, които критерии, го определят? За които ти каза. Защото аз това като чуя добро и лошо, веднага, някакси, защото така, там такъв ме домейна, отивам веднага в етиката. Нали, смисъл, добро, добър живот, да. Добър не дай си, човек, Боже, характер. Да, мани. Но въпросът е, като кажеш добро мислене, смисъл добро мислене. Не, така, точно така използва тази думичка, доброто мислене. Все това качество свързано е с някаква етика, макар че това е тази референция, която ти каза да кажем и за нея всъщност, че Росен е автор на, може би, единствения наръчник. Има ли друг наръчник по критическо мислене в България, написан от български автор, което излезе преди няколко месеца, сега сме юни 2024-та и е над 300 страници, много хубава, лесно, че има, както той каза, Росен, книга за... като си ляга човек, може да я чете. И не съвсем, но наистина приятна книга, наръчник за критическо мислене. Така че най-вероятно там има някакви податки за това, кога едно мислене е добро. Сигурен съм, че има. Аз сега се правя малко. Плюс това ми дадаха ролята да кажа аз, нали, още от сега съм правя един дискеймър, че ще съм тъпия тук, не критик, но така или иначе, нека се оправдая един път поне, след това вече няма да ми личи. Но всъщност има ли такава наистина връзка, етика на аргументацията? Има една част, която ти пишеш за това. Доброто мислене свързано ли е с етиката или всъщност става просто за качествено мислене, като качеството е някакси морално неутрално на това мислене? По-скоро е второто. Всъщност идеята тук е, че
има и леко неетичен момент в цялата тази работа. Аз, когато преподавам на моите студенти, се опитвам да им обясня, че не ги уча как никога да не грешат, да не съгрешават, да не заблуждават, да не пристъпват нормите на рационалността, да не подвеждат себе си или другите. Уча ги, опитвам се поне да ги науча да знаят какво правят. Тоест да знаят кога го правят и при кои условия това е допустимо, тоест би могло да има не чак толкова лоши последици. Кога грешат, имаш предвид? Да. Кога са ирационални? Да, кои грешки са приемливи и не чак толкова катастрофални и кои не трябва да бъдат допускани никога. Това се опитвам да ги... И каква е примерно най-лошата грешка, която мога да допуснеш? Това е най-лошото мислене. Това е интересен въпрос. Сега най-лошото възможно е нещо, което човек трудно може да си представи. Но, примерно, според мен би било грешка да се схващат номите на рационалността като детерминиращи нещо повече от инструменталната рационалност. Не, разумът е инструмент, рационалността е инструмент. Тя не определя целите ни. Понякога забравяме за това. Примерно, икономистите са много склонни да разсъждават по начин, според който сякаш рационалността определя не само средствата, а и целите. Това е така нареченото икономическо разбиране за рационалното действие, за homo economicus. Според мен, една от най-големите грешки, които може да допуснете, е да се приеме, че рационалността, освен инструмент, е и цел. Да. Макар че то горе-долу това е презумцията на Стивън Пинкър. В интерес на истината, той дефинира и това, от което стоянно избяга, защото освен рационално и критическо мислене, може би и последователно мислене, нали, пропуснахме дефиницията в началото, от която трябваше да тръгнем, за да стигнем до това. След тая добавка, нали, Стивън Пинкър всъщност точно това заявява, че рационалността в крайна сметка е нещото, което опосредства изрично благоденствие на човечеството. В смисъл, то има вложено в него някакво целеполагане. Не е изцяло само неутрален инструмент, но той е инструмент, тъй щото да имаме по-здравословно общество и съответно да имаме по-работеща цивилизация. Не е просто е така свободно висящ инструмент, с който да правиш каквото ти искаш. Стивън Пинкър, вероятно, в момента го е много яд за по-добрите ангели на човешката природа, понеже това, което пише вътре, сякаш изглежда се по-малко вярно. Аз харесвам Пинкър, имам някаква представа от него, но съм по-голям фен на Дейвид Хюм, честно казано. И тук той образцовият автор в това отношение, той казва, има един много скандален пример, от който човек може да се втрещи като го чете. Обикновено се чуя дали не го е направил нарочно. Той казва, ако бъда изправен пред избор и избира между това целият свят да бъде унищожен или да бъде отраскан около трето ми, няма нищо ирационално в това да избера второто. Тоест първото. Да се запази неотраскан пръста. Да, но да бъде унищожен целият свят. Тоест това е, според мен, най-радикалният в историята на философията момент, в който се показва скъсването на връзката между инструменталната рационалност, рационалност като инструмент и ценностите. Да. А понеже говорихме за дефиницията... Да, айде. После ще ми закара, дето съм влекал разговора. Ако не възразявате, се върнем към това... Всъщност дефиниция няма да намерите в книгата. И сега ще ви обясня защо. Защо няма да намерите? Защото всъщност имаме различни интелектуални полета, които съм се опитал да съчета и които третират темата за рационалността. Имаме критическо мислене. Имаме теория на аргументацията. Имаме неформална логика и имаме риторика. Тези четири сфери, които имат много различна траектория в интелектуалното пространство и много различна дълга история, са хващали отделни части от въпроса, разработвали са го понякога в конкуренция една с друга и са давали доста различни гледни точки. Затова аз лично не се наемам да дам дефиниция за критическо мислене. Дал съм няколко, с което показвам, че всъщност няма една. Защото ако имаше една добра, ще я дам само нея. Но изходната точка за мен е винаги бил Дюи. Ако не сме чели Дюи, как мислим, няма да разберем според мен какво е критическо мислене. И тази книга е жестока книга, защото показва целият героизъм на начинанието, което имаме тук. Когато Дюи трябва да илюстрира какво е критическо мислене, той го нарича рефлективно мислене, дава пример с Христофор Колумб. Сега Колумб тръгва да открива Америка.
Той тръгва да открива Индия, като плува точно в обратната посока. И Колумб е в една безумна ситуация, в която не знае кога точно ще пристигне. Не знае кога да се откаже. Не знае дали начинът му на мислене въобще е правилен. Тоест, той скача на пет с главата в неизвестното. И това е ситуацията, в която критическото мислене изглежда най-неизбежно и най-необходимо. И според мен това обяснява защо, в крайна сметка, критическото мислене е толкова популярно в англоязичния свят. Аз, както прочетох това нещо на Дюи, обзето си го представям като мисленето на ония опален от слънчевите лъчи кълбоец, който има своят Уинчестър, колтът и мустанга си в пустошта и трябва да се оправя сам. Това е радикално не континентален начин на мислене, защото тук обикновено в историята на философията, както Стоян знае, винаги има идеята, че имаш кого да попиташ, има кой ти кажеш. Да. И никога не си сам. Някаква традиция, докато там ковеш от началото. Да. Сам, каквото можеш. Уху. Тоест критичното мислене в някаква степен е така да се каже, въпрос на неволята. Тоест, ако искаш да оцелееш една ситуация, в която не можеш да разчиташ на традицията и вярата в нея, т.е. да следваш онова, което са следвали предците, а попаднеш в една съвсем нова ситуация, в която нямаш нещо, на което да се довериш, а ти сам трябва да го създадеш, това е ситуацията, в която се ражда критическото мислене. Струва ми се, че е така, да. И разбира се, ти можеш да си сам сред множеството, можеш да си затворен в своят bubble chamber, както сме днес, до голяма степен. И тук сме кълбойци, обзето. До голяма степен. Интернет кълбойци. Да. А какво ти пречи да почнеш да си въобразяваш? Мисъл, просто защото няма да оцелееш. Тоест, критерия от това, че в този бъбъл, включително, който се нарича Дивия Запад, нали, ти си критическо мислещ, е това, че оцеляваш. Така ли? Кое е критерия, който ти показва, че си направя пръдъж път, защото Колумб, нали, не е открил. Направя пръд също. Възможно е да си и там, нали? То точно това питам. Дали си направя път или направя пръд, нали? Кое от двете? Как го разбираш? Може би самия въпрос показва как го разбираш. Как го разбираш, да. Болите. Ако си направя път, ако си направя път, някакси не го усещаш и разбираш, че си направя път. Тоест, наистина, какво Колумб е открил Америка, но всъщност е мислил, че Индия, да речем. Тоест, това критическо мислене ли е, защото ти не постави тази ситуация, това е една така емблематична грешка за човек, който решил, че е открил нещо, което не е вярно. Нали? И той, ако е пример за критическо мислене, тогава е ли още самото си начало показателно, че то не е резултативно. Тоест. Той не те предпазва от грешка в никакъв случай. Да. И примерът с Колумб, очевидно Дюи го е мислял именно и в този план. Тоест, рационалното решение не е задължително правилното решение. Правилността се разбира след това, обикновено. Да. Тогава за какво ти е? Просто защо е по-ценно от ирационалното правилно решение? Примерно Бергсон, който казва, интуитивно ще вземе решение, включително за такива въпроси, като ценности, там проблем няма. Интуицията може за ценности да работи, нали, всъщност. Защо да е по-правилно или не е по-правилно, аз тук, мисля. Само да вмъкна нещо, защото пък когато говорим за интуиция, там влизаме в един много по-паралелен разговор, който ти е за евристика и така нататък, където, нали, според мен има аргумент, който не е изцяло ирационален. И мисля, че ще се откъснем доста. Ема не е критическо мислене, интуицията, критическо мислене. Не, но не значи, че не е полезен инструментарий, с който се взимат решения. Да. И затова казвам нещо. Има ли което прави критическо мислене по-добро от останалите начини на мислене? Защото казахме, че е добро мислене. Да. Така, това всъщност съвсем накратко съм се опитал да го разгледам. Всъщност проблемът, който трябва да се реши тук, е свързан с разногласието. Така че, да, може би става дума за самотния кълбоец, но в крайна сметка този кълбоец няма гаранция, че не е полудяло, докато не срещне съседа си от другото ранчо. Тоест проблемът тук е там, в това, че имам различни начини на преодоляване на разногласията, които обаче са с ограничена валидност. Тоест те са приложими в някои условия, но се провалят катастрофално в други условия. Имаме религиозата вярна на първо място. Имаме културата, имаме възпитанието, имаме интуицията, имаме инстинктът. Но всички тези неща, както знаем, не действат ефективно в ситуации на разногласие. И по тази причина се налага да се намерят такива форми, в които група хора
могат заедно да мислят добре. Аз мислех как да представя цялото това начинание в един леко по-вечерен подкаст и бях измислил следния вариант. Сега надявам се, че няма мисъл и да за него, че всъщност мисловните ни органи са като половите ни органи. А, така. Можем да си ги използваме и самостоятелно, но по-добри ефекти се получават, и давам пример за това в книгата, не с половите, с мисловните органи, когато ги използваме съвместно. Разбира се, когато ги използваме съвместно по правилен начин, защото психолозите са наясно, че има лудост на тълпата, нали, Любон пише за това, но има и мъдрост на тълпата, за което кой знае защо се знае по-малко. Краудсорс. Много ми е интересно докъде това паралел върви. Смисъл, колкото повече, толкова по-добре ли е също аналогията? Не. Или? Не. Okay. Не. Добре. За секс ли говориш? Аз не мога да... Не, аз колкото повече хора, които да мислят заедно. Естествено ти. Да. Само искам, съм сигурен. Да. Да. Защото, нали, ако какво беше при груповото мислене, нали, това също, това не е част от мъдростта на тълпата. Не, всъщност никой не мисли. Достатъчно, да. Мене обаче малко ме фрустрира това, че няма все пак никаква дефиниция. А мисля, че можем все пак да дистилираме някаква отправна точка, която в различните проявления на критическото мислене, нали, тя има различни въплъщения, но със сигурност има някакво ядро, което все пак го определя. И съответно, малко ми е странно, че изобщо не достигаме дори до нещо, което е по-измито и по-базово. Нали, примерно, нали, някакво неща на база, на които се осланяме, когато казваме, че ние мислиме критически. Това го избягвам нарочно, тъй като отваря една много неприятна за един логик тема. Аз съм логик преди всичко. Темата е свързана с това, че когато критическото мислене трябва да погледне за примери за успехи в тази област, то винаги поглежда към логиката. Няма къде друга да гледа. Защото това, ако има нещо, което може да начнем канон, който е доказано ефективен при разрешаване на разногласия, то това е логиката, при това е класическата логика. Обаче, от друга страна, класическата логика силно ограничава сферата на приложимост на тези норми, които ние търсим. Така че, ако човек се загледа в литературата, ще види една много анизи връзка, любовна, на привличане и отблъскване между критическото мислене и логиката. Ще намерите във всеки учебник глави, постели на силогиската на Аристотел. Или пък на пропорционалната логика, дори предикатна логика. Но ще видите и, че те ви казват, това го даваме като пример, но все пак знаете, че нашия бизнес е малко по-различен. И затова съм се опитал да избягам от логиката, за да не подвеждам читателя. И мисля, че това се наложи, защото нашата образователна система, също аз оттам тръгнах, това ми беше мотивацията, написах един катастрофално нелеп учебник по философия с 10-ти клас. Той беше катастрофално нелеп, защото трябваше да учи децата на един куп неща, но учебният план беше така формулиран, поне според мен, че ако използвам тази библейска аналогия, по-скоро Камила би се провляла през иглени уши, отколкото човек да научи нещо по този учебен план, който е спуснат от нашето министерство. И затова си казах, ще напиша нещо, което извън учебния план, което не се съобразява с него и което постави акцент различно. Това е наръчника, имаш пред. Да. Не учебник. Една от задачите му е това. Еми, всъщност ти си кълбовец, бе. Ами така излиза, да. Точно така, с Уинчестъра. Да, точно това ще я кажа, Уинчестъра. Защото оръжие, тук има и за оръжията в наръчника, между другото, но защото мен беше интересно това, че поставяш целият разговор в проблема за разногласието. Ма разногласието може да се реши с оръжие. Нали? Инстинкта, валя пистолета, гърма и приключваме с разногласието, така да се каже. И това е било много характерно за Дивия Запад, но това не е критическо мислене, това е най-добрият случай, бързо стреляне. Нали, смисъл, т.е. разногласието е окей, ситуацията, в която ние използваме критическото мислене, но очевидно критическото мислене е използвало на стратегия при решаването на това разногласие. Т.е. опитва се да го преодолее, запазвайки някаква общност все пак. Т.е. каубоите стават някаква банда. Или как точно работи с разногласието, ако избягаме от дефиницията на критическото мислене и търсим, нали, все пак неговата диференция, специфика, онова, което го прави различно от останалите инструменти. Как работи с разногласието, критическото мислене? Защото има други неща, които също са много ефективни. Как пак казвам, нали, в Дивия Запад това според мен е било супер ефективно. Има човек, има проблем. Няма човек, няма разногласие. Тоест, може съм много ефективен. Или пък друг вариант, айде да не е толкова силов. Нали, договарям се. Отивам и се разбирам с хората. Колко пари искаш, ето тук, разбираме се за това.
Тоест, разногласието може да бъде преодоляно чрез някаква сделка. И да се разберем за истината. И това е доста риторически така валиден аргумент. Нали? Да, се разберем. Някакви аргументи ще направим политически една сглобка, да речем, ай да не влизаме в тези неща. Така, но... че това може да кажем, че е част от стационалното мислене. Да, критическо ли е? Нали, аз не толкова рационално, според мен е по-широко. Дай да знам. Критическото мислене търсе, нали, все пак неговата специфика. Ами аз не случайно съм включил глави специално за заплахите. За заплахите. Това е много известна тема, много предъвкана в историята. Значи с аргументом ад бакуум. Бакуум значи тояга. Нали, ясно е? Така покажете моите студенти, че ще ги учи как да се заплашваме и как да се обиждаме. Те първоначално ме гледат леко странно, но това също го има в наборът с инструменти. Да. Нали, казваме, че по принцип не би трябвало да го използваме, защото консенсусът, който ще постигнем по този начин, ще бъде ефективен, няма да бъде траен, няма да бъде рационален, в смисъл, че няма да бъде инструментално полезен за постигане на целите, които си мислим, че преследваме с него, но той е част от инструментариума. И ако ще го правим поне, да го правим като хората, защото на пръв поглед е много лесно човек да заплаши някого, да кажем. Но тук съм описал, има три условия, които трябва да бъдат изпълнени, за да имаме една хубава заплаха. Която да бъде ефективна и да даде добра заплаха, която да бъде разбрана правилно. Да. Така Макиавели направо се едно слушам. Така че тук съм леко неетичен, но това е част от... Я кажи ги, кои са те? Си ги запиша даже, така да мога и коментирам след това. Това е първото нещо, което си записвам между последните подкасти. Това съм го... Няма ли? Това съм го обсъдил, да. Това го има. Значи, не мога да заплаша току така, трябва да се подготвя. Ти само го запиши. Обиждането е по-интересна тема. Там е по-богата е теорията на обидата всъщност. Като... като теория. Тя свързана ли е по някакъв начин с критическото мислене? Тя не блокира ли критическото мислене реално? Ако, защото обидата е някакси ad hominem аргумент и той блокира някакси цялото... Ами, нали споменах, че неформалната логика е част от кюб. Всъщност, неформалната логика, нейният основен интерес са логическите грешки. Тоест, онези начини на разсъждаване, на мислене и на аргументиране, които не са добри. Ние ги изучаваме, защото са ефективни и защото трябва да се научим да ги разпознаваме и да знаем кога можем да ги използваме, така че да не си проличи или дори в кои случаи това е уместно. Примерно с обидата има случаи, в които е уместно тя да бъде използвана. Примерно това е така начинят обстоятелствен ad hominem, при който посочваме разминаване между поведението на човека, който се опита да не убеди нещо и това, което той твърди. И това е тази ситуация, в която ни се казва не ме гледай какво правя, слушай ме какво ти говоря. Да. В този случай, според теорията, е напълно допустимо да се посочи това и това е лична нападка. Лъжец, да му кажем. Примерно. Да. Е нещо по-грубо, лъжец. Каквото. Да. И но, това не е недопустимо. Но ако е изчисто функционално, примерно ако използваш обида, така че да постигнеш по-скоро цел, съответно да изкараш някой от кожата си и прочее. За нещо, просто имаш нужда от емоционална реакция, където съответно просто за тебе това е функционално нещото, а то тогава това също е рационално. Мисля, само по себе си, ти ако постигаш целта си, когато постигаш посредством обида, да го дискредитираш като изпадне в ярост, примерно. Именно, да. В смисъл, това пак е продуктивно. Да, основната функция на обидата е това да прекръсне нишката на аргумента, предизвиквайки силна емоционална реакция. В този смисъл, тия начин да се сложи точка, когато видиш, че нещата отиват не в твоя полза. Съответно, опонентът ти обаче може да използва това като указание, че ти си неясно, че губиш. Така че използването на обида е нож с две остриета. И това, което е важно в случая, че имаме, както се вижда в този пример, сблъсък между индивидуалната рационалност, това, което аз правя, за да постигам моите цели, и това, което според някои хора съществува, и се групова рационалност. Това, което интересува нас като група. Буквално, ето това е нещо, което малко по-рано, като захождахме към дефиницията, и като ти даде и съответно нали, не дефиницията, че нали, не е нещо, което цели в крайна сметка не е цел само по себе си или не гони някаква цел, е просто инструмент. Според мен това, което е груповата част, тя фигурира вътре в дефиницията, която е за рационалното, ако ние имаме някаква по-различна заявка от това, че е само инструмент. Примерно, в това, което преди малко Стоян каза,
Ако приемем, че насилието е един от инструментите, с които можеш да боравиш, а съответно критическото мислене е друг инструмент, те в този смисъл са на равни нога. Нали? Ти можеш да използваш едното и другото, за да постигнеш целите си до начина, по който ти си преценил да ги постигаш. Обаче, ако ние приемем, че в крайна сметка има някакво общо благо, което трябва да е защитавано, нали? Тогава е по-различно. Мисъл, тогава подходът ти е нормално да е обезпечен от от нещо, което в крайна сметка има тази заявка. Нали, се опитва да не разглежда само пръщето ти, дали ще бъде наранено или не, а разглежда дали съответно някаква група от хора, нали, са по-добре в бъдеще, отколкото в момента. Тук опираме до дилемата на затворник, в крайна сметка, която, както се знае, затова е дилема, защото е нерешима. И опираме до въпроса общото благо може ли бъде превърнато в операционализирана такава практическа идеализация, която човек може да използва, за да направлява своето поведение. Тук има метик, така че няма да навлизам в тази тема. Трагедията на общото благо, да. Да. Tragedy of the commons, както да, се казва. Трагедията. Има и комедията на общото благо. Между другото, много по-интересна теория. Тя е доста съвременна. Но както да няма комедията на общото благо. Но всъщност това, което ти казваш до някъде, е свързано с големия слон, който, нали, аз през цялото време виждам, някакси не излиза на масата. И това е идеята за истината. До този момент тази думичка не я чух и аз държа да я кажа. Нали, до някъде имаше, че също това е инструмент, няма и цел. Тая целта. Цел ли е истината? В смисъл, когато аз мисля. Каква ме е идеята? Оказва се, че критическото мислене не винаги е резултативно, нали? Т.е. не винаги е полезно. Аз нямам някой път да открия Америка вместо Индия, макар че съм критик, разногласно мога реша и с други, както стане въпрос, инструменти, които могат да са доста ефективни. Все пак няма ли нещо, това, което търся онова, което прави критическо мислене някакси по-привилегировано спрямо останалите, ако изобщо е вярно това нещо. И то някакси е винаги свързано с идеята за истината. Голямото и. И това, което каза Росен, за това, че можеш да излъжеш, можеш да направиш, не да излъжеш, да обида, да пресечеш, а т.е. има някакви стратегии, т.е. това не е стратегия, тактики, които могат да пресекат разговора, да получат някакви резултати, които ти целиш, така нататък. Това е суфизъм, параксеванс, някакси, от гледна точка на един Платон, да речем Платонов Сократ, който директно ще стане и ще каже, чакайте, майо, къде е истината? Нали, смисъл, аз затова правя философия тук. А не някакви приказки празни, които Вокс Нихили да живее. Нали, просто объркват хората. Не, че Сократ не е обърквал и продължава да обърква умовете на хората, но въпросът е, че има пред Платонове Сократ, но въпросът е, че няма ли някакъв залог в истината, критическото мислене? Той не е ли някакъв подход? Аре, сега се опитам, тъй като вие са... Аз чакам да ми дадете някаква дефиниция, за да я заръфвам като провокатор, но обаче не ми дадете нищо. Сега аз трябва да предложа нещо. Ма то се случва по-интересни неща, бе. Смисъл, ние има различни дефиниции. Да, ясно, но няма кой да атакувам. Нямам кокъл. Има ли истина в тази цялата работа? Има истина в цялата тази работа и тя не е продукт, не е точно цел на целия процес и на цялото упражнение, по-скоро е предпоставка за самото му осъществяване. Защото ако няма идеята, че съществува такова нещо като обективна истина, ние няма как да спорим. Ако всичко е обективно, ако всичко е релативно и така нататък, тогава просто ще изразяваме своите вътрешни състояния, но няма да спорим, тъй като няма да има едно твърдение, което единият отрича, другият утвърждава. И каква е истината обективната на Хюм за неговото пръще, което не трябва да се отдраска, но е готов да, как да кажа, да рискува целия свят, в който очевидно се включва неговото пръще. Тоест, каква е истината тук за тая дилема, която той решава, нали, рационално според Дюи? Тоест, не критически или как? При Хюм ситуацията е обидно проста. Така ли? След като сме срязали връзката между Е и Трябва, да. Истината остава при Е, да. При трябването няма истина. Тоест не трябва да спасяваме света ли? Ами Хюм, да... това му е хубавото и затова е събудил един куп хора от техния доматичен сън, както е известно. че представя нещата в техният завършен, може би леко абсурден, но все пак крайно логичен ход. И той стига до там. И след това ние 150 години се мъчим да защитим обратно връзката между Е и Трябва, да видим откъде трябва да тръгнем, от Ето към Трябва или от Трябва към Е.
докъде може да стигне по тази, до средата между тези две неща, въпросът според мен е отворен. Аз не виждам отговор на този въпрос. Да, но въпросът е къде е истина? Тук няма трябва, гледам да избягам от тези модалности. Въпросът е къде е неговата истина в това, защото се казва, че това е рационално съждение. Нали? Той има основание, може би иска да каже, нали? Че може да предпочете собствения си комфорт, да речем, субективен или този на пръста си пред съществуването на света. Но ако това е пример за някакво рационално и в този смисъл критическо мислене, то и то има за залог истината, която е предпоставка на неговото съществуване. Къде е целият този залог? Защото това изглежда наистина като базик по-скоро. Хюм прави много сериозна провокация, разбира се, между ей трябва и така. И между причината изобщо. И вътре при фактите има проблем, нали, който той показва с няколко пръста, нали, основно среден. Нали, т.е. очевидно има проблеми с причината. Нали, смисъл, наистина, как така, той факт става другия факт. Нали, изобщо там е свободна воля, 1000 личности и то всичко пропада. Нали, влизаме в 1000 други разговори. Въпросът е обаче, нали, тук, нали, без да намесвам модалност ей трябва, откъде на къде, нали, това е критическо мислене. Продължавам да смятам, че това изглежда по-скоро религиозно откровение, нали, някакси така данен пример ми звучи като пример на Ничиевия зороастър. Нали, смисъл, не ми звучи като логик, нали, Хюм в случай или който и да го дал, той е Дюи, така нататък. Звучи отвъдно, нали, трансцендентно спрямо, нали, логическия начин на мислене. Нали, тук като притча ми звучи по-скоро. И затова не мога да разбера къде е залога на истината, ако това е критическо мислене. Ако тръгна от него, нали, се реша да се заеда, защото това е единствено, което ви давате тук да се заеда от него. За да мога да се заедеш... Айде, дай ми малко повече материал. Нали, окей, дай, ако искаш, аз мога да дам пример, айде, защото пък аз мога да... Не пример, мога да дам дефиниция. При мен е относително по-просто, като, нали, вече в различните примери има различни въплъщения, нали, на тази дефиниция, но аз тръгвам по-скоро от следното нещо. Да можеш да използваш разума си, нали, с знанията, които имаш и доказателства, които имаш, за да взимаш по-качествени решения. Горе-долу, при мен това е рационалното. По-качествени решения. Ми да, защото не при мен е... Да стигнеш до истината. Ми не, защото ти боравиш с физическия свят и с истинността, която се предоставя от него. Заради това имаш знания, заради това имаш доказателства. И като доказателства, това може да се има предвид, нали, резултати от експерименти, ако говорим за наука, или съответно дали нещо се е случило, съответно ти трябва по някакъв начин да обезпечиш, че това нещо наистина се е случило, като предоставиш доказателства и прочее. Тоест, този триъгълник, според мен е основата на това нещо да взимаме по-добри решения, но в казвайки това нещо, аз приемам, че се взимат по-добри решения, за да имаме по-добър свят. При мен това нещо е вързано с цел. Етически... Просто за да взимаме по-добри решения, тъй, защото просто, нали, да ние сме частно по-добре. Не, смисъл, тук мога да си представя рационално мислене, което е изцяло само частно, но тогава това не е същата заявка, която аз му влагам. Хитлер, така че при мен е това изглежда. Примерно законодателството на нацистска Германия не е ли критическо, рационално? Има едни хора, които ще превземат тук риск на нация. Ефективно това за мен отново е частно. Мога да си представя, че е ефективно, но това не е... Качествени решения взима. Мога да си представя, че това е продуктивно, но не мога да си представя, че това е рационално. И през цялото време избягваш понятието за истина. Защото аз към него да атакувам, истина, не мога да излезе. Истина, казах, боравиме с истината. Истината е компонент от взимането на решение. Но не ти е целта. Целта е по-скоро по-качествен живот за цялото човечество. Що практически. Що ти е истина за тази работа? Що ти е истина за тази работа? За да мога да взимаш по-качествени решения. За да може да са по-ефективни решения за това нещо. Да, ти ако взимаш решение само на база на... Сира нещо да каже и то. Това, което мога да кажа, е, че от една страна, разбира се, трябва всички страни в спора съгласят, че има такова нещо като истина. Трябва да съгласят. Да, като това трябва да се... Като обективна истина поначало, преди да почнат да спорят. Но, в много случаи, идеята, че някой е постигнал истината, че е хванал Господа шлифера, да кажем, да, е опасна идея. В този смисъл, това, което интересува хората, които се интересуват от рационалността, е, ако мога да развия тази посока на мислене, е свойство на системи от убеждения или на системи от избори, а не на един отделен избор. Тоест, ти може да си сгрешил сега, използвайки рационалността, използвайки критическо мислене или някакви други хватки, които си усвоил, но обещанието, което ти се дава, е, че ако следваш тази система, ще постигаш in the long run,
по-добри резултати, отколкото... Добре. Излезе най-накрая. Добре, това не е ли Бог? Това обещание е обещание за мен, за един Бог. В смисъл, това означава, че ние вярваме в нещо, което не може да докажем никога, но на всяка следваща крачка ние продължаваме да изповядваме този култ. Тоест, цялата идея на логиката през доказателствата, които никога няма да бъдат едно, а винаги ще са система и стъпка по, нали, стълбицата нагоре към къде, защото това е вертикално движение вече, това някакси ми звучи като култ. Култ към истината. Нали, тя никога не е постижима и то даже орфеичен, нали, може такъв. Може би само Дионисов характер може да има тази сна, аз да я усетя в някакъв момент, почвам да ям децата си, да речем. Айде да не влизам в още по-сериозни примери, но не е ли това не е просто митологично, нали, това мита за истината става. Каква е тази истина, която никой не е постигнал? Тоест, ние имаме разговор, ще се съгласим за истината, т.е. трябва да повярваме в истината, за да може да бъдем рационални и да мислим критически. Мисля, че имаш различна дефиниция на истината. Ами, в момента боравиш с истината. Добре, дайте да в религиозен смисъл, според мен, което е... Някакси... Аз не виждам друг смисъл в истината. Ако... Нека той първо да не влезем в нашите разговори. Ще да питам, ето твърдението, днес е понеделник. А си понеделник е конвенция. Пълна конвенция, никаква истина не е. Не е истина. Не. Конвенция. Разбрали сме се. Каква е истината? Ако утре се разберем, че днеска е петък или че ще почнем много лютопроение. Тази чаша съществува. Ще кажа, че има истини по конвенция. Това не ги прави по-малко истини. Добре, окей. Но не са критическо мислене. Смисъл, и това е нещо, което трябва да се знае, че разбира се, веригата на търсенето на основания трябва да спре някъде. Mm-hmm. Защото се костенурки надолу, нали? All the way down. И в някои случаи дори не трябва да започва търсенето на основания. Ние, слава Богу, през 95% от нашето всекидневие препускаме като конници без глава през живота си. Ние въобще не мислим, не осъзнаваме къде се намираме. Сега психолозите и когнитивните учени говорят за така наречената голяма иллюзия за сетимото възприятие. Ние дори не знаем къде се намираме с първо част от времето. И това е чудесно. Човек започва да мисли тогава, когато се натъкне на проблем, който трябва да решен. И това е друг момент, на който Дюи обръща внимание. Когато нещо не е както трябва, тогава започваш да търсиш основания. И го правиш до тогава, докато твоят опонент спре да те пита защо. В този смисъл, ако не спре да те пита защо, ако си на ти и е диване, както е Сократ в диалог, да си, разбира се, тази история няма да свърши. Но добре. Няма да свърши. Добре. Но, свърши, да. Но това ще бъде проблем и за двама ви. Да. Няма да бъде само за теб. Тоест, и тук имаме тази норма, може да бъдем възпитани и да не се заяждаме за неща, които приемаме, че са така. И няма причина да твърдим, че са иначе. И може би удръща е някакви аксиоми по някое време, нали? Просто. И аксиомите не е ли другото име на вярата? Аксиомът е някаква форма на вяра, да. Може да ги зарежеш, ако решиш, че не ти вършат работа. В смисъл, докато вярата не е така. Значи е митология. В християнството, ако тръгнеш от някакви допускания и те водят до противоречия, това е чудесно, смиряваш си разума, нали? Вярва, защото е абсурдно и караш нататък. И вярваш още повече. В науката, ако вземеш някакъв набор твърдения, които приемаш като аксиоми и стигнеш до противоречие, казваш, опа, правиш крачка назад, да рязваш ги и... Има... Това е било преди квантовата физика, да речем. В квантовата физика мисля, че няма проблем да живеят с противоречие. Успокой се. Или не викаш така. Не ги разбирам аз. Не. Добре, не, защото мен се струва, че все пак противоречието не е ли част от критическото мислене? Тоест, факта, че работиш с две противоречиви, да речем, тези, които паралелно изследваш, и както ти каза, никой не може да стигнеш. Фанеш до шлифера на Господ, не мога фанеш. Тоест, аре, ако от Господ е останал само шлифера, тогава разбирам какво имате предвид под това, което говорите за истината. Господ е някъде гол. Шлифера на Господа. Нали, хубаво, няма го Господ, но шлифера на Господа. Ако за него говорим, нали, във всички случаи, нали, имаме някакви противоречия, които държим, за да може да е система, мрежа от убеждения, нали, които ние проверяваме, доказателства и прочее. Едно съдебно дело, да речем. Решава този процес по различен начин. Между другото, много любопитно, истината в съдебната зала, как се установява, защото там не мога да се позволиш това противоречие да остане до определен момент. Да, но след един момент трябва да се произнесеш. Но в науката или в критическо мислене няма такъв момент. Няма две съдебни заседания и трябва да имаме пресъда. Нали, те продължават. Тоест, аз винаги държа противоречията някакси актуални в своята потенциалност, нали, за да произвеждат истина. Тоест,
Какъв е проблема? Защото доколкото разбрах от реакцията ви, нали, противоречието е нещо лошо. Но аз смятам, че критическото мислене, моята провокация, нали, би трябвало да работи с противоречие и да няма никакъв проблем с противоречие. То въпрос е да не е противоречие, което е неспособно в крайна сметка да вземе някакво конкретно решение. Ти в науката по презумпция винаги имаш супер много противоречия. Имаш различни теории, които, нали, се борят за това, кое е най-достоверното нещо и кое е най-много отговаря на експеримент. Нали, отново на обективната истина, с която разполагаме. И съответно ти имаш едно надграждане, което е с по-добри теории, с по-високо проблематизиране на дадени идеи и прочее, да достигаш асимптотично към това, което е реалността. Но реално никой не ти казва, че в момента си го достигнал. И съответно ти винаги ще имаш и други неща, които си на масата. Въпросът е, че ти все пак трябва да имаш един модел на реалността, който ти е най-достоверния към момента. И не можеш да си позволиш противоречие. В смисъл, това би било грешка. Ти трябва в крайна сметка да можеш да работиш на база на нещо. Иначе, представи си, всички теории са с равна тежест. То това е нонсенс. Нали, смисъл, ти не можеш да работиш, нали, продуктивно, ако всичко е с една и съща тежест. Ти можеш да имаш 10 000 различни идеи. Добре, да, какво правим? Нали, трябва да правим телевизор. Мисъл, нали, трябва нещо, което работи. Не, да. Аз бих възразил леко също използването на думата противоречие тук, обаче, защото аз настоявам, че това е разногласие. Все пак, една от страните в рамките на нейната позиция не приема едновременно П и отрицанието на П. Тоест имате една страна, която твърди П, имате друга страна, която твърди не П. И това не е противоречие, а разногласие. И това е критическото мислене, имаш пред. Да. Критическото мислене адресира точно тази ситуация. Да. Ако разногласието е важно, ако то трябва да бъде преодоляно и ако има някакъв хоризонт, разбира се, се използва тези механизми. Между другото, правото е традиционно една от сферите, които вдъхновяват целият този проект. Примерно Тулмин, когато трябва да използвам това име, сериозен, което е. Да. Когато Тулмин трябва все пак леко да издръпа ушите на Аристотел и да каже това, което направи чудесно, обаче не винаги то върши работа, основният му пример е тъкмо правото. И другият му пример, любим, както знаем с Албърт Джонсън, е казуистиката. Християнската казуистика, където също имате проблем, който трябва да бъде решен. Да, имате казус, който трябва да бъде решен, както в правото. Тоест, имате тези образци пред очи и този тип разногласия, които в някои случаи, разбира се, няма да бъдат продоляни. И тогава това е факт, с който трябва да се научим да живеем, защото в някои избори, включно и в науката, са абсолютно определени от данните. Нали, имаме този проблем с underdetermination на теорията от данните. И тогава се опира до ценностни избори. Красота, простота. Какво си означава красота? Нали, някои хора казват, теорията на струните е много красива. Другите казват, не, тя е ужас. И в крайна сметка, ако смятаме, че трябва да имаме такъв инструмент, който ще ни позволи винаги да изберем и да кажем, ето това е правилното, това е погрешното, всъщност това е една мечта, която трябва да бъде изоставена, защото нямаме такъв инструмент. Тоест, аз виждам в крайна сметка за цялата тази критическа драма на мисленето един по-скоро процесуален подход към, тоест, на процесуална философия. Реално това е един процес, който ние предпочитаме пред това да хвърлим изи тора тук, за да разрешим нашето разногласие, защото смятаме, че защото това е по-добро. От 50%. Да. Но ако и другото е по-добро. В смисъл, просто е доказано, т.е. през доказателствата, че е по-ефективно. В крайна сметка стигаме до това, което, защото аз знам твоята теза, нали, ти за това веднага свърза това, че носи по-добро за повече хора, т.е. критическото мислене е добро, защото повече хора живеят, нали, над линията на бедността, да речем, или пък живеят по-добре. Като ти подразбираш под по-добре, по-комфортно най-вероятно, нещо такова. Горе-долу разбирам всичко в интерес на истината. Да. Тоест, това е някакво оправдание, което легитимира критическото мислене през неговата продуктивност, това, че всички, не просто двама-трима човека, ами някакси, всички ние разбираме, че в крайна сметка, ако си болен, не е нужно да гориш клонка, нали, като Одисей, нали, пред Аполонския храм, ами трябва да отидеш на лекар. Освен ако няма естетическа заявка в цялото нещо, нали, ако искаш да гориш клонка, гори клонка. Да. Но от гледна точка на продуктивност, да. И тук, между това е свързано и с това, което беше Enlightenment Now, която е онази книга. Според мен това пък е много хубав пример за това, че въпреки че един инструмент,
нали, може да е продуктивен и in the long run да е продуктивен, ти винаги ще имаш някакви локалности, които са обратно на тази тенденция. Нали? Съответно, ти може да имаш периоди, може да имаш локации и така нататък, mm-hmm. където нещата са обратно на тази тенденция. Нали? Иран, примерно, през там края на 80 и някоя, нали, когато, нали, Аятолаха се връща, нали, очевидно е отишло от демокрация към, нали, съвсем друг тип ситуация. Нали, и това е очаквано. Нали, не е задължително всичко винаги да отива положително нагоре. Но on the whole, по-скоро едно би следвало да предполага другото. Така е. И от друга страна обаче, аз също се дръпам с идеята, че това е панацея и че то е полезно без допълнителни оговорки. Тук съм обсъдил няколко раздата, които още от 70-те години показват, че тази идея, че ще седнем сега да учим децата на критическо мислене и това ще им помогне да мислят по-добре изобщо, т.е. че живеят по-добре. Да, и да живеят по-добре, т.е. че това е едно преносимо умение, което може да го научиш на едно място и да го прилагаш навсякъде. Всъщност експерименти, които са правени от педагози, показват, че не е съвсем така. И тук е една от големите опасности, когато слушаме политици, които непрекъснато говорят критическо мислене трябва, за да имаме простени граждани, трябва да знаем, че критическото мислене не замества опита, знанието и най-вече здравия разум, който... Здравия разум. Да, който е нещо друго от критическото мислене все пак. То е съвкупност от неща, които приемаме некритично, които са, може да кажем, които са наши предразсъдъци, но са такива предразсъдъци, които ни позволяват въобще да мислим. Да имаме този опит. Както да. Казва Гадамер, нали, ако нямаме предразсъдъци, въобще няма да можем да съдим. Да. Това трябва да се има преди според мен, защото примерно е опасно един човек да си каже, хайде сега ще разсъждавам критично относно ваксините. Да, добре, конспирация. Нали, имам си чудесно. Този инструмент, критическото мислене, сега ще го насоча, цевта му ще насоча към ваксините и ще реша дали те са опасни или са полезни. Нали, това е опасна идея, че можеш сам, без да си учил имунология, примерно, един куп други неща, хващайки си въпросния инструмент. Гледаш две YouTube да. Видеа и готово. Да. Да. Това е чудесно, че добрия разум, как го казвам? Здравия разум, да, извиня. Здравия разум е някаква граница на критическото мислене. Според мен, да. Това е супер, аз съм съгласен с това. Нали, тук вече не мога, трябва да се напълно много да се аргументирам, защото наистина за мен един социопат може да е много добър в критическото мислене. Само, че ужас може да се случи. Смисъл, аз не искам такива хора, нали, такива граждани, будни. Нали, това просто, защото наистина ние видяхме какво се превърна това критическо мислене, когато е някакси самоцел. Това пример беше чудесен, нали, наистина. Добре, че излезе. Нали. Наистина, каква е идеята на това критическо мислене? Всяко нещо, аз ако почна да критикувам, да викаш това чаша, ле, и те нататък. Ми чаша, стига, давай нататък да говорим нещо интересно. Това, което и ти казваш, че трябва да вземем някакви неща, които да задарено, за да някакси да продължим нататък, за да не станем като Сократ сега. Аз тук почна. Кой ще наслуша този подкаст? Нали? Това не е чаша. И аз да почвам да ти обяснявам сега чашата, какво е, ама той дето е направил 1047 страници диалог, нали, за чашата, което е безумно. Нали, тоест, някакси наистина критическо мислене трябва да знае като всяка жаба гьола. Тоест, това не е универсален инструмент. Не. И не е инструмент, който не трябва да бъде ограничаван. Тоест, това, колкото повече това, което примал казвам в друг контекст, не е толкова по-добре. Да, всъщност, то е хубавото, че така ли, че е много лесно да преценим кое къде му е мястото. Критическото мислене е важно там, където здравият разум мълчи. Защото не е имал времето да развие някакви много съдържателни указания по въпрос. Имаме няколко сфери, в които нашата култура изостава, мъчи се да настигне процесите, които протичат в нея. Примерно, вероятностите. Теорията на вероятностите е нещо, което се появява от никъде 17 век. Ако търсим да търсим в античността назад, ако се връщаме и търсим нещо, което не помня за нея, няма да го намерим. Статистиката се появява 19 век във вида, в който тя ни интересува. Думичката статистика, разбира се, от италиански означава нещо друго, събиране на факти, които са от значение за държавата, но математическата статистика се появява 19 век. Ние нямаме здравият ни разум, няма какво да ни каже за тези неща. А пък непрекъснато се опитва да ни
залъгват със статистики. Да, абсолютно. Говорят ни за рискове, т.е. за вероятности на определен тип събития. И там има едни хвати, които са много плитки, но винаги се използват, защото винаги работят. Примерно замената на абсолютен с относителен риск. Нали, ако искате да оплашите един човек и да му кажете, ако хапнеш кренвириш, се разболяваш от рак, му казвате единия риск. Ако му кажеш, ако искате да му кажеш спокойно, яш си кренвириш, нищо няма ти стане, използваш другия риск. Ето ви пример за това. Или пък пропагандата. Mm-hmm. Пропагандата, мас-медиите, тези неща, които се появяват около Втората световна война, не случайно критическото мислене се появява горе-долу по същото време като проект в Съединените щати, се насочва вниманието към него. Ако погледнете назад, първият наръчник, който е основа някаква образователна реформа в Съединените щати, е 1941 година. И това съвсем не е случайно. Тоест имате пред очите си пропагандата, имате мас-медии, с които човечеството не е имало време да свикне, разум. Да изгради здрав разум, и затова се налага да търсим такива каубойски методи за справяне с такъв тип неща. Така че ако гледате по ъгълчетата или пък по ръба на това, което се случва в момента, там ще намерите място, където това нещо може да бъде прилагано, защото здравият ни разум не върши работа. Ясно. Това е, т.е. някаква стратегия за справяне, която обаче, нали, е възникнала ситуационно, сравнително отскоро има критическо мислене, в такъв смисъл, така ли? Да, да. Сравнително отскоро има подобен тип мислене и реално е по-скоро, как да кажа, по-малкото брой случаи се използва. Тоест, това не е нещо масово, не е нещо, което се използва непрекъснато. Да, като се замисля, аз колко пъти съм мислял днеска критически дали. Ами, това е пример, който дам на студентите ми, като влязаш, купувам люденица. Да. Има ли смисъл да мисля критически? Да. Разликата не е голяма. Последиците от действията ми не са съществени. Информацията, с която разплакам, не е кой знае каква. Да. Съответно... Първата люденица. Ама като има 15 вида люденица, какво да правим тогава? Как избираме? Няма. Аз лично не мисля критически пред штанда за лютеница. Информиране, избор, нали, е всъщност натрапено критическо мислене. Аз мисля, че тук все пак имам някакво разминаване по тази тема. Е много странно, защото някакси не интернализираме в критическото мислене тия компоненти, които някакси ги извадихме отстрани и казахме, ако това не работи, тогава ползваш критическо мислене. Това просто е много странно за мен. Защото, нали, то, нали, ви го казах и с дефиницията, аз очаквам, че, нали, познанието и използване на разума, нали, то е част от проекта критическо мислене. И съответно, дори в някакъв по-скоро банален пример, мога да си представя, че аз бих избирал лютеница посредством критическо мислене. Мисълта може да не е с някакъв... с някакви много големи последици от цялото това нещо и може да няма супер висока стойност, ако се провалява в това нещо, защото не съм внимавал кой знае колко, но в крайна сметка по някакво време ще отиде и ще видя лютениците и ще видя едната, примерно стоя 12 лева, нали, там на сета някоя екобил и така нататък марка, другата е примерно там 4 лева и по някакво време просто ще взема някакво решение, което е информирано в крайна сметка от моя опит с различните марки. Мога да съм ял нещо друго от тях, може да имам някаква опитност с тях, мога да пресна какво е справедлива цена за лютеница, защото нека цяло имам някакъв бюджет, с който разполагам и съответно това ще обезпечи в какъв рейндж изобщо ще се насоча. И след това ще взема някакво решение, което няма да е изцяло само естетически или емоционално. И това е междуто. Тук не твърда за някакъв хомоекономикус тип нещо, но все пак ще е информирано частично решение. Да, по някоя просто ще отида и ще грабна сникърса, защото, нали, сами се яде нещо сладко и тук мозъка ми е казал, нали, време да ядеш това сладко нещо, защото това се яде сега. Но за серия избори в крайна сметка правиш такъв тип неща. И според мен повечето ни избори все пак се базират на в добрия случай на някакъв размисъл. И то е размисъл е от опитност, нали, и съответно от някаква способност, нали, да мобилизираш твоите налични доказателства с твоя опитност, така че да вземеш някакво качествено решение. И мисля, че е част от, мисля, дори common sense, който казвам, мисля, че е част от този процес. Не разбирам наистина защо ги разграничаваме като различни модуси на мислене. Най-вече заради прилагането на експлицитно формулирани критерии и стандарти.
нали, започнахме от там, аз отказах да дам дефиниция. Но казах критерии. Да, но казахме, че имаме критерии, които са експлицитно формулирани и съзнателно следвани. Когато говорим за, ето казахме, опит, имам изградени разбирания за това колко струва лютеницата. Според мен тук тази рефлексия, нали, да си спомним, че Дюи казваше рефлективно, не критическо мислене, тази рефлексия, според мен, тук не е в пълният си обем присъстваща, който би оправдавал използването на тази тежка купешка фраза критическо мислене. Разбира се, ако хванете такива предписания на здрави разум от типа на не си соли манджата преди да си опитал. Сега това можем да го разкажем като дори като нещо, което един тот реп Trade of Talking Rational Economic Person би направил. Можем да го разкажем. Но ми хареса, че го казвам. То треп ми е любимото, защото Homo Economicus някакси не предава целият ужас, който се крие за тази теория. Според мен икономистите говорят за то треп. То треп. Да, това са флекциите на Крепс от 88 година. Така да не се разсейваме. Това можем да го разкажем в този жаргон на критическото мислене, на рационалността и прочее. Просто се питам дали има смисъл да го правим. Дали всичко трябва да бъде рефлектирано, осъзнато, осмислено и сведено в до това правила. Това не е живот, бе. Да, не е. Плюс това според мен много хора пазаруват и това, нали, наистина лекия живот, това дето тече бързо и лесно и така нататък, наистина е малко сега коя. Имам хиляда неща, процеси, които ги пускам и взимам някаква лютеница там. Може би, защото е вкусна, миналия път е била вкусна и така нататък. Това е аргумент, нали, ама нищо повече. Или пък просто нямам пари в момента. Тоест, твърде голямо значение и някаква самозаблуда влиза на себе си, че, нали, правя някакъв рационален избор. И това мисля, че не е ли поведенческата економика отдавна развенчава факта, че критическото мислене е в основата на пазаруването. А не, не твърде, че е в основата. Да, изобщо. Хората пазаруват, не знам защо. Нали, смисъл, във всички случаи не е критически. Също и купуването на лютеница в никакъв случай не подобрява, нали, благоденствието на човечеството. Нали, смисъл, не е ясно. Зависи от лютеницата. И дали е едро смляна и така нататък. Пълна с витамини. Има някаква рационализация, която далече от критическото мислене обаче. Нали? Иначе може да рационализираш, т.е. през някакви, как да кажа, такива наративи, разкази за лютеници, най-различни рационални на пръв поглед, но всъщност тотално не критически. Нали? Смисъл, те даже искат и се опитват някаква такава да ти продадете рационалност, която тотално не критически искат от теб да купиш тая лютеница веднага. Нали? Смисъл, това е семиотика на лютеницата. Няма нищо критическо в него. Просто виждаш марката, нали? И кажеш, виждаш или цената, която понякога е марка сама по себе си. От 20 лена лютеница, това е най-добрата лютеница, взимаме. Нали, смисъл, и това нещо хората го знаят. Знаят го, аз съм конспиратор. Критическото мислене тук ще ми помогне да видя конспирацията за това. Критическото мислене ще ни помогне да разпознаем как точно рекламата ни подработва. Тъй като това примерно това е много интересно. Когато кажем риторика, си представяме хора като Квинтилиан, например. Класическата риторика, която остава много далеч от тези неща, за които говорим. Но този автор Кахейн, който съм цитирал и който пише една книга, която се казва, сега за мой срам забравих, но се казва риторика на ежедневието, май нещо този тип. Та там обръща внимание на тези неща и това е доста добре разработена и систематизирана теория, която съвсем накратко съм се опитал да представя как всъщност ти продават на теб самия. Цялата палитра от емоции, които се провокират, как работят кръчените идентификационни реклами, които успешният мускулест тип заобиколен от мадами, ти искаш да бъдеш той и съответно си купуваш кафеварка. Нали? Съвсем логично. Добре е да знаем, че дори да препускаме като конници без глава обикновено и не прекарваме половин час разсъждавайки тази лютеница да си взема или онази, добре е да знаем, че все пак ако поискаме да го направим, имаме концептуалният инструментариум, чрез който можем да извадим наяве начините, по които ни подработват. Тоест, да знаем, че има тази възможност. Дори да не се възползваме от нея непрекъснато, защото някой път пък ще се възползваме. Добре да го имаш в... И това е между другото. Предизборно би било доста ценно, но аз не видях в никоя медия да изважда такъв арсенал. Нали? Или може би, тъй като не гледам медии. Защото, нали, един от тези избори, който е много по-важен като че ли, защото това е агората, нали, избора, който е най-важен, е политически избор. И там тези неща, за които ние говорим, според мен. Нали,
рационализиране, некритическо на мисленето на избирателя, нали? Го има много според мен. Това е мястото, където се прилагат всичките техники как да, да избегнеш. Защото едва ли някой е чел, това имаше опити такива, нали, да се провери, е чел предизборни кампании. Между другото, имам една колега в института, която занимава с това. Да. Мога ли да кажа партия, която според мен е лидер в това? Да, да знам. Да. Може би не е добър, проява на добър вкус да се говори за тези неща, но все пак има такъв народ. Техният слоган е направен по учебник. Сега не знам кой го е правил. То не беше, че няма така държава. Теб, не, да. За тези избори. Заедно с теб против всички. Това активира мисленето ние, те. Тоест, от една страна ти се идентифицираш с този герой, който ти се продава, от другата страна вие двамата заставате срещу онези всички останалите. Това е трик, който е направен по учебник. Аз съм го описал като един от възможните варианти точно в света на политическата реклама. И за мен това беше хита на сезона. Ние ще го наблюдаваме за следващите избори, които сигурно са скоро. Заедно теб срещу всички останали. Да. Това ми звучи като Хопсова вселена малко, но много модифицирана малко. На всеки срещу тотална всеки е война. Да. Ама заедно с теб. Нали? Да. Просто и се провокират емоции, има идентификация, да. Изобщо всичко е както трябва да бъде. Късичко, да. Удря и се запомня. И това мобилизира към какво? Мобилизира към, некритическо поведение. Абсолютно некритическо мислене, да. Да, тоест, ако си наясно, че ти го правят, има шанс евентуално да се противопоставиш, но ако не си наясно, твърде вероятно е това да ти повлияе. Mm-hmm. Да. И то ти влияе според мен. Дори да си наясно според мен, това е големия проблем на пропагандата и на тези техники, които, нали, някои твърдят подсъзнателно ниво ударят, нали, точно през емоциите. Че те ти влияят, както, нали, казваме за Гьобълс, нали, на лъжа, като я повториш някой път. Тоест според мен те ти влияят дори когато го знаеш. Между другото, примерът с Гьобълс е много хубав, защото на Гьобълс се приписва тази фраза в стотина текста, а пък май не я признаш. Тоест, това е фраза, като... като се повтори някакво път, стави се. Да, това е самореференциално се получава. Да. Тоест, дори да го знаеш някакси, според мен е трудно да го държиш. Тоест, защото според мен критическо мислене е свързано, мисля, че и ти го казваш, с дисциплината. Някакси има някаква, тези критерии и така нататък дисциплинират начина, по който ти аргументираш, да речем, едно от множество възможни решения в един разговор на ситуация на разногласие. Тоест имаш някаква дисциплина и тая дисциплина изисква усилия, т.е. полагане на някаква грижа, mm-hmm. и тая грижа оправдава, нали, че ти се пак, щом си положил, това е добро, защото ти си добросъвестен, нали, положил си грижа и това вече е изход към етиката, нали. След като все пак не си просто фанал първото решение, или си фърва една монета, или просто си видял нещо и стегнали лигите, нали, като кучето на Павло, нали, ми просто си положил някакви усилия от тебе, нали, които ти на базата на тези критерии си проверил някакви съждения в главата си, нали, това те прави добросъвестен, т.е. ти имаш добра воля и дори и по кант. Защото все пак критериите сами по себе си сме казали, че са качествени. Нали? Защото иначе от критериите беше, нали, избери най-жълтото нещо. Нали? Смисъл нямаше да е също, въпреки че си добросъвестен и консистентен. Факта, че имаш критерии, вече показва, че си положил някакви. Пък ако и са добри критериите, още по-добре. Нали, според мен. Мисля, че само ако са добри критериите. Не си, критериите само са ужасни. Нали? Смисъл... те се променят, те са динамични. Критериите едва ли са нещо фикс. Това са шлифера на Господа. Не говорим за критериите. Част от това е копчетата на шлифера са тези критерии. Реално, нали, не мога ги фаниш. Тоест, тези критерии ти непрекъснато трябва да ги усъвършенстваш най-вероятно. Нали, аз поне така си го представям. Нали. Да, в смисъл, нали, отново, критерия може да е, нали, отговорът на всеки един въпрос трябва да завършва на В. Нали, и съответно, просто добър критерий, але, не работи добре В. Те ли бе? Добре, бе. Добре. Еми, въпреки това, усилието според мен е в основата. Тоест, всичко, което ти казва, лесни са нещата и които ти го внушава, не просто ти го казва, тоест, не да се върна към това, което исках да акцентирам, а това може да ти го кажат по много начини. Да ми говорят на подсъзнание. Дори аз да знам, нали, полагам се, те ме приспиват. Нали, това някой казва, нали, приспиват, нали, така нататък. Успиват. Да, това не е баянето обаче, нали, за което сме си говорили на Сократ. Нали. Но става въпрос, нали, за едно... Не, да, фитнеса баянето. Не да те активират, ами всъщност обратното да те приспят. Нали, това са песни такива, които според мен влияят независимо от твоето усилие. Тоест тази аскеза в някаква, която със сигурност има, и това е етическия компонент на критическото мислене, е нещо, което ти непрекъсно трябва да полагаш и дори да знаеш. Знанието не е достатъчно, това исках да кажа. Точно така. Знанието е компонент от цялото нещо, по начин, по който аз си го представям. Той е компонент, който заедно с
наблюдение, нали, с доказателствен материал и осмислене на тия неща водят към какво смисля. Ама и иска и етика. Това искам да кажа, това си дърпам тук чергата най-накрая малко към мене, съвсем леко, но иска и етика, т.е. трябва да го осъзнаеш като твой етически дълг. Нали, смисъл да си буден, грубо казвам. Нали, което също звучи доста като слоган. Бъдете будни. Нали, какво значи това за Бога? Нали, но според мен има едно такова етическо послание в критическото мислене, нали, което, разбира се, е твърде голям прак и затова е хубаво, като си купуваш лютеница, все пак да не четеш, нали, ниче, да мислиш върху това, какво точно означава. Еми, да, много е голямо изискване. Но голямо е изискването, но все пак има един такъв дълг. Нали, ти трябва да положиш усилия, дори, нали, срещу нещо, което знаеш, че е пълна лъжа, но все пак трябва да аскеза, да си по критерии. Има ли това? Би могло да го има, но пак тук отиваме към героичният морал, от който аз опитвам да избягам, и можем да кажем все пак, че ако слушаме някои наши предшественици като Аристотел, че човекът има части, нали, все пак. Душата има части. Тя е пера, има и тя едната част наистина може да упражнява аскеза, а те другите, нали, дърпат в друга посока и могат да бъдат дръпнати в друга посока. Да. И имам контексти, в които самата идея за мислене, пък още повече критическо, става много, много проблематична. Има примерът, който давам обикновено, е свързан с тази машина за производство на други неща от човека, която се нарича концлагер. В концлагерът сферата ти на контрол, нещата, които можеш да управляваш, нещата от типа на това кога се събуждаш, колко спиш, какво ядеш, кога ядеш, всичко това е оставено извън прекият ти контрол. И когато то бъде извадено извън пекият ти контрол, твоята идея за аз изчезва. Защото дефиницията за аз, която харесваме, съвкупността от тези неща, които контролираш пряко. Когато не контролираш нищо, нямаш аз. Когато нямаш аз, нямаш мислене. Когато нямаш мислене, не можеш да упражняваш тази аскеза или дисциплина, или както искаш я наречи, и тогава предписанието спира да работи. Тоест, колкото и да ни е героичен моралът, не само в ситуации на концлагер, а и на такива по-перфидни, защото са по-неуловими форми на контрол, това спира да работи. Някой път, и колкото искаме сме герои, не може да сме. И ми трябва да има обективни условия, за да си правиш героизма. Нали? Да. Макар че някой би казал, че, нали, вътрешния героизъм, да, някакси има герои, това означава ли, че в концлагера няма герои? На критическото мислене би било твърде вече произволно да твърдим, но все пак, ако изключим героизма като част от волята на субекта, вътрешната, да речем, нали, има много автори, нали, търсене на смисъл и т.н. Тоест, не изключваме ли изцяло героизма и волята като нещо, което човек все пак може да произвежда и при крайно неблагоприятни за него условия? И да е само вътрешно, ти е по-скоро въпрос. Да, мисля, може ли това усилие някакси да е... Нека да си прецизирам теза, тогава използвайки един хубав термин от етиката. Това би било супер ерогаторно. Става... етиката. Не. Когато чета последно етикът, това беше там. Тоест, това би било изискване, което не може да бъде задължително. Тоест, това е тази сфера на доброто, която не може да ти бъде предписана като задължителна. Героизма е точно това, да. Има го, възможно е, но то не е част от този списък от норми, които ти се спускат тук. Да, в този смисъл, наистина, критическото мислене не е героизъм, наистина, а то е по-скоро грижа. Нали, все пак всеки човек има грижата, нали, като си управлява колата, да не утрепи някой. Нали, може би, нали, това не е героизъм. Тоест, критическото мислене не е героизъм, със сигурност според мене, но е усилие. Аз, нали, по-скоро исках да кажа, че то е грижа, която трябва да полагаш. Нали, не е просто знание, не е просто намерение, а е воля. Нали, да положиш някаква... Тая воля колко е ефективна е друг въпрос, но все пак, нали, може би най-спящото и състояние е намерение. Доброто намерение, как не казвам. Нали, добрата воля, айде. Нали, смисъл, трябва да имаш добра воля за някакси за да следваш определени критерии, да търсиш за да го приложиш. Да. Именно, да. Смисъл, без това реално, т.е. ако ти искаш лесен живот, т.е. ако искаш спокоен живот, това не е добрия живот, може би, добродетелния и така нататък. Пак имаме етически изход. Просто не бих могъл да обясня цялата драма на критическото мислене без някаква етическа аура, която и ти поставя самото начало, но не мога да я открия. Нали, така, чиста ситуация на критическо мислене. На мен ми харесва нещо, което Ричард Уейтли казва за логиката много-много отдавна. По-точно преди почти два века. Логиката? Да.
когато ви казвам тук логика, чувайте критическо мислене. Той казва, логиката е науката за и изкуството на мисленето. И тъй като, след като след времето на Уейтли постепенно логиката се свежда до науката за мисленето и той елемент на изкуство изчезва, на пазара се освобождава тази ниша, която някой трябва да заеме. И този момент на изкуството, на умението, на усилието, според мен точно там се вписва това. И етиката някакси. И етиката и тя там, завладява това пространство. Съвсем не е случайно, че тези форми на умозаключаване, които са миниатюрни джаджи, които използваме, които влагаме в своята реч, която убеждаваме хората и самите себе си, са наречени етотични схеми в неформалната логика. Тоест идеята е, че тук наистина последното, към което препращаме, е етосът. И това е съвсем експлицитно заявено. Тоест тук се търсят някакви устойчиви характеристики на аргументативната практика, които се изработват. И те се изработват чрез, точно както се изработва умението и изкуството, чрез упражняване. Не се учат като теория. И, да, и не се свързани с някаква истина, която се доказва. Хайде така да кажа. Там доказателствата работят ли? В точно в тези джаджи, които много добре каза. Според мен има много таки джаджи, особено когато се самоубеждаваме. Според мен има един процес предварителен на това да се убедя, което е много важен. Това е малко психоаналитичен вече такъв подход, но преди да почна, нали, в това разногласие да заявя някаква теза, аргументи и доказателства и прочее, има един много важен момент на работа самия себе си. И там има много такива джаджи, според мен, за самоубеждаване. Те са много етоцентрични, айде така да ги нарека, или поне ето генеалогични. И там има ли доказателства? Или аз си ги измислям? Защото много често аз мога да си измисля докато всичко. Няма нещо, което не мога да си докажа. Нали? Това се вижда в българския политически живот, най-вероятно. Мога да кажа, че всяко нещо мога да докажа, че е вярно. По някакъв много странен начин за себе си имам предвид, разбира се. Няма да убедя научната общност, но ми се струва, че има ли такива, нали, джаджи, които са без доказателства? Т.е. са аксиоми в някаква степен. Но са етични. За мен е много интересен факт, че се връщаме, винаги въртим и стигаме до доказателствата. Да, не спомням, нищо ли казах. Много и харесваме тези доказателства и този контекст, в който сега говорим, те имат значение до толкова, доколкото ни облегчават менеджмента на кризи. На когнитивни кризи. Не, това е хубавото на доказателството и затова ги търсим. Защото когато имаш доказателство, което предпоставяйки някакви допускания, води до някакъв извод, имате валидно доказателство, което е необходима връзка по истинност, и когато стигнете до някаква грешка, знаете какво трябва да направите. Знаете кой е виновник. Тоест доказателствата ги ценим не като начин да избягваме грешки и да установяваме абсолютни истини, а като начин да стесним кръга на виновниците, когато нещо се оплеска и когато трябва да посочим виновни и да си ревизираме системата на убежденията. Това е ценността на доказателствата. Скоро да валидираме, нали, системата на убежденията. Ами, ако човек мисли като попър, тогава валидирането винаги ще бъде временно и отменимо. Докато опровергаването не е така. Там намериш ли грешка, край. Трябва да намериш виновника и да го изхвърлиш. И голямата ни драма е, че почти никога не можем да посочим с пръст ето този е виновен, когато се оплескат нещата в концептуалната ни или когнитивната ни система, когато възникне грешка. И ги ценим на доказателствата, защото те са рядкост. Те са като перлички, които намираме от време на време и които ни вършат чудесна работа, но обикновено няма как да се надяваме да ги срещнем. И тогава има произволност, има допълнителни критерии, има погрешими догадки и това е извън математиката, да кажем, или извън, хайде да кажем, математизираното природознание. Ни се налага да боравим с такива погрешими начини на мислене, които опират до аналогия. Да, като до... и Платон, приближение. Да, или? То е приближение. Да. Това от Платон го е, винаги истината е приближение. Мен тук имам един такъв своеобразен страх, че последните особено 10 минути говорим много абстрактно. Ами се ще, прямо, като казваме, нали, виновен, нали, хората все пак да си представят какво имаме предвид, когато го казваме това нещо. Мисля да го вкараме в някакъв реален пример, защото влязохме в една абстракция, която малко вече, нали, приближение. Нали, аз работя чудесно с приближение, но мисля, че тук е полезно да вкараме примера, да свърши някаква работа.
Примерът... Пример е основно приближение, да, извинявай. Не, много добър пример е нещо, което много ценим и което наричаме modus tollens. Както modus ponens го ценим, защото ни позволява да преминем от... Тук сега трябва да говорим за формули. Не знам дали това е... По-лесният вариант. Дали това е по-достъпният вариант и дали е по-малко абстрактният, но... Има на бяла дъска, ако трябва. Хайде да не опираме. Когато изведем погрешно следствие от допускането, че P и че P имплицира Q, т.е. ако се каже, че Q е погрешно, тогава ние знаем автоматично, че или P имплицира Q е погрешно, или P е погрешно. Тоест, можем да стесним кръга на виновниците от тези два варианта и да кажем или е това, или е това. Разбира се, трябва да положим допълнителен труд, за да разберем дали импликацията P имплицира Q или P е погрешна. Но знаем кой е виновният. Докато ако се окаже, че сме разсъждавали индуктивно, ако въз основа на наблюдаване някакви случаи сме извели едно обобщение и то се окаже погрешно, тогава не е ясно къде трябва да търсим виновника за грешката, която сме допуснали. Дали трябва да гледаме други законообразни обобщения, които сме използвали, дали трябва да се вгледаме в начина си на мислене, дали в процедурата, по която сме събрали извадката, въз основа на която сме разсъждавали. Тоест, тук вариантите за грешка са много-много повече. И съответно трябва, става по-трудно да кажем, добре, тук имаше погрешна предпоставка или самият начин на мислене беше погрешен и не беше приложим тук, което означава, че вариантите са повече. Да, т.е. ако трябва да кажем и по още един начин, дали съответно теорията на издаденото нещо е била грешна или съответно конкретния пример, през който сме минавали, е бил грешен. Нали, нещо, което сме използвали в рамките на тая теория, просто е било щупено. Нали, това реално валидира или съответно доказва или обвинява, нали, даденото замерване или там доказателство или каквото да е това нещо от физическия свят. Нали, то вече ни казва или си тъп и не е така, нали, или съответно това, което си започнал, не е било вярно. Добре, мене ми се ще обаче да върна Стоян към морала. Защото пък аз имам следното допускане, че чрез критическо мислене ние всъщност можем да имаме заявка за морал. И съответно морала е продукт само на критическо мислене. От моя гледна точка и моралния прогрес по начин, по който го познаваме в момента, то трябва да борави с такъв инструментариум, защото иначе то може да е навсякъде. В смисъл, не може да говорим според мен за морален прогрес, без да боравим с някаква форма на как изглежда физическото в момента, как съответно, какво знаем съответно, че работи или не. Първо веднага ще спра на думичката морален прогрес, извинявай. За какво говорим? Аз не знам за какво говориш. Всъщност може да има някаква морална динамика, т.е. някаква нещо да се мести в това, какво е добро и зло, ама прогрес пък чак. Чак, в смисъл, извинявай, какъв е това прогрес? Т.е. това, може би имаш това предвид, че се променя обществото и с него се променя представата за добро не, и зло. Не, по-скоро имам по-абсолютистки смисъл. Че става по-добро. Смисъл, да. И наистина има прогрес морала. Това по-скоро ми е коментар. Това е разказ. Това няма, според мен, критическото мислене може да ти помогне да преодолееш това заблуждение. Смисъл, не бих твърдял, че има такъв прогрес реално. Дали? Това е някакъв разказ. Смисъл, откъде на къде прогрес пък? Може да е регрес. Морално. Някой ще каже, гледай, те трансджендър и прочее. Това прогрес ли е регрес? Я ми кажи ти. С какво смяташ за смяната на пола? Прогрес или регрес е това морално? Ти в този случай по-скоро твърдиш, че ако направим рандъм проверка, нали, в последните 100, 200, 500, 1000, 2000 години, не можем да направим една просто една линия, която да отива нагоре. Искаш си пак да? Твоите си таблички, не и нали, графички. Тоест, пред тебе това е невъзможно начинание. Не, напълно възможно е, но да спочешем егото, може би. В смисъл, че живеем в най-високата точка на кривата. Нали? Поне към момента.
Добре, ако искаш, разкажи този разказ за себе си, но аз смятам, че това е много, така как да кажа, много некритическо. Смисъл, защо? Ами, всъщност първо, че морал не е един, нали? Смисъл, за да му направим на графика. Със сигурност, да. Твоите коментари, нали, Индия ще пада надолу, сигурно, при нас ще кача нагоре, не знам. Откъде на къде ще направим, как ще ги сравним тези не таблички, ми графики и прочее. Но във всеки случай, дори в една държава, в едно общество, нали, вече в мултикултурно общество, т.е. ако говорим за западен тип мислене на, на етиките, mm-hmm. а не на моралът, нали, тогава, нали, много трудно ще може да обобщиш така и да кажеш на, нали, исторически пламена, защото всичко mm-hmm. са преплита, някакви етически мрежи са. От друга страна, според мен, критичното мислене има много важно значение в етика, защото аз много път съм ти казал, че етиката е една от най-опасните философски науки. Mm-hmm. Най-опасната, бих казал. Няма нищо по-опасно от етиката. Това, атомната бомба е нищо, ако, нали, етиката е сравним с етиката, защото етиката mm-hmm. ще пусне тази бомба или ще я спре. Така че в този смисъл критическото мислене е супер важно за един етик. Нали? Нали? Критическото отношение, даже бих казал, не знам дали мислене е точната дума, към етиката и нейния потенциал, защото, нали, един човек може сега да стане и да заколи тук и тримане. Нали? Това няма много да направи, защото е критически мислещ, нали? А защото прямо вярва в това, че ние сме зли тук и говорим глупости. И трябва да бъде край сложен това. И Господ, нали, особено религиозно оправданата етика, му е казал, че това нещо не може да се продължи. Фокс Михили крайно е да бъде затворен. И това няма друг начин, освен да дойде закон. Да. В смисъл, това е край. Смисъл, да, и това нещо идеи, няма друга наука, да. Която логиката не може ти помогне за това, разбираш. Етиката обаче има потенциал да го направи. Така че ти наистина трябва да си критически. И между другото, правото го прави по много добър начин, но тук сега ме вкарваш в един разговор много дълъг. Да. Нали, че правото се опитва именно през критическо осмислене на етиката да създава правила, които все пак са неутрални. Ага. Правото е критическа етика. Именно. Нали, чист. И съответно посредством това нещо, това. Какво получаваме? Какъв е продуктът, в крайна сметка, на работещата правила система? Получаваме ред. Толкова. Да, следствие на реда, какво получавам? Мисъл, това в крайна сметка... крайният резултат от цялото нещо, нали, ние имаме едни по-нови привички, които, нали, като тенденция са много по-качествени, отколкото преди 200 години. То това е. Смисъл, и съответно това придаваме... Промяната на по-качествено, не? Съответно, това, което говорихме преди малко, какво беше? Че ти първо имаш тенденция. И оттам нататък, дали едно нещо е лошо или добро и така нататък, това е някакъв разговор. Но когато говорим за тенденции, нали, ти първо може да имаш различна динамика в различни локали, може да имаш различна динамика в различно време, но когато дръпнеш достатъчно дълъг период, имаш тенденция. И това ми е заявката, че съответно едното все пак ти е продукт на другото. И правото е именно също такова нещо, което посредством него получаваш съответно подобрение в моралността. Ако това ти те кара да се чувстваш щастлив, се съмнявам нещо против. Аз лично... Виждаш, се опитвам да ти дам нещо, за което ме заедеш. Да. Еми да, ма мисля, че едини 23 не е добра идея, нали, сега да ме караш да те заяждам, защото ще отиде един час още разговор. Нали? Пък и, нали, нашата идея беше критическото мислене. Аз смятам, че той има много важна роля и в етиката. Тоест, както етиката има място в... Защото няма такива изоли, нека и Росен да каже, според мен, няма такива изолирани области, нали, да речем критическо мислене без етика или етика без критическо мислене. Това и двете са чудовища, според мен. И двете са чудовища. Не мога да се представя етика без критическо мислене, нали? И някакво критическо мислене без никаква етика. Не мога да си ги представя. Ние в началото започнахме с критическо мислене без етика. Започнахме, да. Това са полезни реализации все пак. Много удобно типове. Си представяме, че тези неща са в различни чекмеджета, които не се докосват, защото когато се докосват, става много сложно. Разбира се, докосват се. Няма какво да се прави. И слава Богу. За нещастие или за щастие е трудно сега. Само ние състояние не се докосваме. Слушайки вашия дебат, си мислех, че ако има нещо устойчиво, то е усещането за морален упадък, а не за морален прогрес. Сещам се за тази прословута, дали беше песен на Рафиста, която е в пирамидите. Нали, намерили се един текст в една от египетските пирамиди, не знам коя точно династия, където пише всичко отиде по дяволите, децата вече не слушат родителите си, морален опадък, краят на света явно е близо и това е от преди 2500 години, преди Христа. Класиката е това, наистина. Зависи, ако си млад, всичко е наред, ако си възрастен, очевидно ти си още млад, щом има морален прогрес.
Чудесно. Да. Още 10 години ще видиш ти какво жено време, колко морал беше. Помниш ли? Никакъв морал. Ей, първите епизоди колко бяха хубави, вече всичко е надолу. Още си млад. И зелен. Днеска ти е рано за моите провокации, обаче това хич не ми харесва. Късна е. Имаме втори запис, нали? Айде да си призная съвсем, нали? Да. Пълен дисклозър. Мен това, което от целия разговор в крайна сметка ме притеснява, че все пак не подчертахме коя е тая книга, която си написал, нали, къде може хората да си я закупят. Книгата се казва Наръчник по критическо мислене. Може да закупи от всякъде. И заедно от Изток-Запад тази година. Всъщност тя е... базира на моите лекции в Нов Български университет, които чета от много отдавна и които винаги ме карат в началото да кажа на студентите ми, няма нищо на български, което мога да ви предложа. И това в един момент ме накрая се засрамя да си кажа, добре, това е неблагодарна история, защото тук някакви гениални открития няма да има, очевидно, но пък не мога да продължавам това всеки семестър. И освен това, установих, че студентите ми, когато завърши курса, когато си получат оценката, нали, това е важният момент, и да ти казват, аз работя в правна кантора, примерно това ми е интересно, дайте ми да прочета още нещо, или аз се занимавам с маркетинг, това ми е интересно, може ли да ми препочета нещо, важно е след изпита, да. И в момента, в който една студентка ме попита дали съм съгласен да ме подари за рождения ден на нейна приятелка, да изнеса лекция по критическо мислене от тях. Wow. Тогава ми просветна, okay, че може би или ще почна да изкачам от торти, знаеш, в момент, или ще седна да напиша нещо, защото явно има някаква потребност, която е на лице. И си мисля, че тази дупка може да започнем да я запълваме. Разбира се, това е просто първа стъпка, но очевидно има смисъл да се работи в тази посока, защото, както казах, тези развития, които ни поставят в ситуации, в които нямаме здрав разум, който да ни помогне, правят... Стават все повече. Да, стават все повече. Не, няма да говорим за изкуство и интелект, въобще няма да отваряме тази тема. Да. Да. Не знам, от моя гледна точка не си постъпил рационално, като не си избрал пътя с тортите, но смисъл, нали, всеки сам си преценя. Има време да... Торта от лютеница, това е друго. Да. Е, така ще се казва. Лютеница. Торта от лютеница. Чисто. Рационална лютеница. Росен, благодаря ти, че ни беше гост в това вечерно... Ток-шоу. Ток-шоу на Стоян Ставро. И... Да. И етиката. И етиката, да. И морала, и така нататък. Да се надяваме, че си изкарал добре с нас и съответно се надяваме, че и нашите зрители или слушатели, според зависи как използвате нашия подкаст, също им е било интересно. Ако имате предложения за други теми и неща, които на вас са ви интересни, вие можете да ги драснете на RatioBG в Facebook или в Instagram. Ние не ги четем. Ние не ги четем, особено Стоян Ставро. Естествено, можете да го направите и на нашия имейл info@ratio.bg, до което Стоян Ставро няма достъп, за да не ги четем. Да. Или в нашия Discord сървър, където имаме канал и на Vox Nihili. Също така, ако решите да ни подкрепите, можете да го направите на ratio.bg, наклона на черта, support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.